Здравейте, аз съм Димитър Александров, на 17 години от град Банкя и днес ще си говорим за безопасността по движението. Всеки ден всички сме част от пътното движение, независимо дали сме пешеходци, велосипедисти или шофьори. Нашите действия определят не само нашата безопасност, но и тази на околните. Но тук идва и въпроса, но дали винаги сме внимателни? Само секунда разсейване може да доведе до трагедия. Изпращането на едно съобщение, гледането на социалните мрежи или слушането на висока музика. Всичко това намалява способността ни да реагираме. Когато пресичаш улицата, телефонът ти може да почака, но животът ти не. Знаеш ли кое е най-безопасното място за пресичане? Това е пешеходната пътека. Но дори и там не си напълно защитен, ако не бъдеш прекалено внимателен. Спри, огледай се наляво надясно, увери се, че шофьорите те виждат и са спрели преди да преминеш. Понякога една секунда търпение означава цял живот повече. Пътните знаци са нашите ориентири в движението. Те ни помагат да видим кога можем да спрем, кога да увеличим или намалим скоростта си или къде може да се пресече. Ако ги игнорираме, рискуваме не само нашия живот, но и този на другите. Ограниченията на скоростта не са само случайни числа. Те са съобразени с пътните условия и средата. В града, където има повече пешеходци, скоростта е по-ниска. На магистралата, където имаме повече пространство, скоростта съответно е по-висока. Преминаваме напред. Опасността от алкохола зад волана. Алкохолът влияе върху мозъкът и реакциите ни. След няколко чаши може да се чувстваш уверен, но реалността е друга. Зрението ти се замъглява, реакциите ти се забавят, а преценката ти става неточна. И това води до множество катастрофи. Изборът е твой. Остави колата, извикай такси, повикай приятел или използвай градския транспорт. Най-доброто решение е никога да не сядаш зад волана, ако си пил, без значение дали това е едно малко питие, 2, 3 или 4. Алкохолът и воланът не вървят заедно. Бъди отговорен за себе си и другите. Нека заедно направим улиците по-безопасни.